Абе има една гайда, ма не е като наша. Абе по-друг звук, голяма. Виждал ли си такава гайда? Как не съм виждал? Такава гайда по моя край има. Родопа Планина. Аз не съм бил там по Родопа. Как да ще разкажа Добруджанецо за красота, която с очите трябва да се види? Родопа е Господ навсякъде давал, но като че ли там огъна изобилието падва. Още рано сутринта, като изгрее слънцето и изгрее тия полегзати бъйни на Родопа Планина, като че ли слънцето рисва чановете и така плеят тия чанове. В тая планина се е родил най-големият прелец на всички времена. Казва се Орфей. Той човек пеел така, че щом запеел, най-страшните зверове, където да се изгорят и идвали при него, сядали в краката му и го слушали за хас. А и уния богове, най-страшните и лошите хора, от старата митология, щом чуели неговата песен, спинали креморите и боите и слушали неговата песен. Той сега е така. Рано сутринта, щом слънцето тръгне да изгрява, някъде песен се чува. После цял ден песента се носи по колата на тая пуста Родопа, а вечерно време. Щом изгреят звездите, песента Телюха и Дутин тръгва надалеко на пътешествие, чак из космоса. Такава е тая нашата Родопа Планина, Добруджанецо. So
са като нашите. Тракия е земята, в която са живели преди много години древните тракийци. Едно племе хора, които били толкова добри и толкова харни, че за тях говорят не само гръцките летописи, за тях говори цялата древна история. В Тракия всяко село е разположено на брега на реката. Тая река понякога била буйна, а сега е почти пресъхнала и тук наве останало някое вирче. А около вирчетата се събират момите. Още преди слънцето да е дигнало русата от роси. Защото там се намира Розовата долина. Момичета да рано сутринта стават и влизат в това море от рози. Берат розите цвят и цвят. След това от тези рози се прави най-хубавото розово масло на целия свят. Така е известното масло от Розовата долина. Толкова е хубава вкусна Тракия, че сега точно отидеш там. Цялата Тракия мирише на съпна розоят. Мирише. Ей, това е нейният въздух, а небето ли е? Небето ли е като безкраен, силно и дълбоко. Че е красиво, пустата и Тракия.
Аз като те гледам, абе ти не си тук, ще взеха казваме тия. Вземи се на бе ти. Стопли се. Айде, но ще е дълга.